Не в дървото, плиз, не ме бутайте! Абе, човек, спри да ме баси! Еми, човек, какво да направя? Спирачка ли да набия заради тебе? Ми не знам! Стана... Човек, то ми лаги жестоко направо. Да. Аз не знам какво се случва, 10-та позиция си. Не, оплакваш се, аз съм на последна. Вече съм 9-та. Кога, какво стана, бе? Не! Ой, минах! Лене, това беше на косъм. Е, аз кана мод игра, бе. Как игра така, бе? Ох, мерси за бутането, брат. А, какви са тези бустове от нищото, бе? Ей! Къде се бутнах, бе? Добре, бе, защо така буксува, бе? Не бива да съм, не знам в какво. Ами, не знам какво си, де. Какво правим, бе? И аз не знам. Ох! Добре, пети пише, че съм. Аз съм шести уж. Добре, бе, играта, защо така ми се че, бе? За да питаш? Е... Какво правиш, бе? Четвърти? А, проклетата рампа, аз какво съм виновен? Че рампата е направена некачествено. Някой идиот я прави. Къде трябва да отида? В тази ступка ли? Ей, аз откъде разнам? О, фак, аз откъде разнаех? Ей, фак. Аз отдявам... Чакай, не стана, къде, на къде трябва да се ходи, бе? В нас дупчицата. А? В нас дупчицата. Па дупчица, бе, че? Как да стигна до там, бе? Holy fuck, как да стигна до тази ступка, бе? За каква дупка става въпрос? Чай, сега тука ще се фейлвам много. Докато оцелим. Ох. Брат, пази са. А, да, видях. Къде трябва? Брат, пази са! Е, ма, гледай са, как да мина от там, като те ми... Ох, учиш, че е много бавна тази кола, не знам защо. Ох, какво правя? Е, човек, това импосибъл, бе, това ако не го направиш от първи. Уху! Четвърти съм, трети съм, аз го направих. А? Да, направи го много ясно. И как го направи? Лесно. Ох, тука се... Тука се провалих обаче. Това моята кола няма мощно, човек. Не знам колко е тунинговано, обаче само на външен вид е тунинговано. Двигателът не е пипан май. Или може би не го, ама не знам това. Аз съм зад втория и първия. Ей! Тос! Това е много тъпо. Най-тъпя. Аз това не мога да направя с моите кола, човек. Тя два набере. Това е много тъпо, алрайт. Добре, бе, сега си съм предсакания, бе. Еее, направи го. Зеклико. Добре, ако можеш, ако се че така, можеш, ще да е прекрасно просто. О, аз съм първи! Запавих се, край. Оф. О, ес. Добре, браво, че това ме спря, че... Това отопи сме... Газ! Виж колата ниска ми се изправи, ужас! Къде да мина? Леле, Марио, откъде да мина? Трябва да правя 360-ка! Добре, така става. Не, как? Нали двигателът отзад на тъпата кола? Нали тъпия двигателът отзад? Защо? Леле, старък втори! Добре, аз съм пети или четвърти или съм ясно на който съм. Ей, забих се като пирам в кисло мляко. Ох, това ще ме провали, защо не мога да го направя? Това си речи, че моите кола е по-бавна. Yes! Yes! Монстър е духа ми! Не духа я да... Дишай ми пръхта! Не искам да ми духаш. Добре, аз съм четвърто място. И на кое място си? Ами, за сега съм първи. Сега изкачвам някакво нереално. Добре, бе. Вече съм пет, човек. Ох, чакай колата да не ми гръмне тука, че... Аз си спусвам. Чекпоинт всичко живе. Това е най... Това е най-откаченото състезание ever. Е, трябваше да се превъртам, ама не можах.
Абе, тука сме в рампа за скейтборд ли бе? Леле мале. Едвам, едвам. Леле мале. Тарно беше, ама... Леле мале. Що си как набира бе, моята кола 100% двигателът ни е на мак, 100%. Не може толкова бавна да е. Е, това го филмах, това го филмах. Газ, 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 бързо. Ох, фак. Оле, мале, това е много тъпо. Ей, аз си се пробърна, бе, да. Газ, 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 газ. То когато 100 часа ми трила. Тогава не се нервирам. А това па сега на къде е? Нагоре! Ужас! Е, нали има някакъв олрайд, бе? Чакай малко! Ти не гледаш чекпоинтите ли? Ретард. А? Чекпоинтите ли не гледаш? А, да. Ех, мамка му. Чакай, чакай, че... Аз без first person не мога ги правя тия неща. Аз съм неграмотен. Фелна. Ти това направи ли си го първи чекпоинт? Не! Фак, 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 бързо, бързо, бързо! Аре, не разбавай се, не кола тупа, смачкана! Взех ли го? Взех го, yes. Добре, чакай. Няма да се разпавам. Обаче май ще се наложи. Не. Добре, бе! Колко газ ти трябва? И не мога... Добре. Разпавам! Чакай, тропай! Втори съм! Не ми пука кой си. Айде, взех го този. Тук малко салта си правя аз. О, колата как ми падна. Оу, добре, до това ми хареса. Не, защо така ме схвърли, бе? Защо така ме схвърли? Айде, бе! Айде, бе! О, бърз, това ниго, това ниго като хората! Е, пич, не бе, бих, как да го направя той, бе? Как да го направя той? Той е невъзможно! Това е невъзможно, бе, всичко е възможно. What the fuck? Аз тука не знам. Тука не знам. Това е скок. И най-накрая скок. Скок ли? Абе, то било скок, че бе, аз съм пълен ретард. Yes, добре брат, мерси че ми каза. Ей, какво направих? Трета позиция бях, сега вече не знам на кое не съм. Брат, мерси че ми каза, аз съм пълен ретард. Аз съм пълен ретард. Аз си мисля, че това е за заобикаване. Ужас, толкова съм напрегнат, че даже не гледам, че е скок. Ай, това е на две обиколки. Верно ли? Леле, майко. Пичове, мерси. Просто напрежението ескалира. Добре, двама се прецакахме. Така. Ай сега първи брат, да. Кой е зад мен? Мега хекса, окей. Това е най-дългото състезание в историята на... Не знам си. Газ, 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 газ. Е, добре да е пич, защо ме бутна да е? Ох, тука пак ли се забих? Аре смени камената! О, в колата как ви дриктира наистина. Уоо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 о
надолу по цялата спирала ли трябва да се мине? Да, защо? Но е шит, нали? Защото има някаква отбивка така. Да, знам, много е кофти. А? Да, знам, много е кофти. Ама по цялата надолу трябва да се. Да, бе, да, цялата. Не! Не бе, тъпа кола, защо гръмна, бе? Факъра тъпа таратайка! Ох! Втори съм! Е, аре шит, де! Стига, де! Баси грозната рампа! Аз точно преди да го направя. Е, брат! Няма да съм първи! А чайте! То спич също не е такова. Добре, моля да се, вземи чекпойта!
Не. Добре, поне не умрях. Е, не, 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 така свърз пръста нищо не става. Уж, сега се мога да направя тази спирала. Добре бе, тъпата кола ли просто на тебе върти ли ти се така докато караш насрани бе? Да бе, върти се. То за... Тебе бе, май не се върти толкова на Т20-то. Трябваше едно зентурно да се избира и си реша проблем. Така? Ох, тук и преди паднах. Газ, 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 газ. Не, не! Аз парам точно, точно. Не бе, какво стана? Антивирусната ми се активира! Ох, фак! Оф, не ме интерес с тия тъпи антивируси, ти... Паси! Каме да я апдейтна, няма да я апдейтвам, умри ако искаш, няма да те апдейтна. Тука ще ми се пуска по време на състезание. Пууу! 10 минути е, баси състезанието. Ле, това беше дето... Не, това не го филмах. Добре, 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 yes, yes бе! Развих се сервера, ей Хазарта, ти играеш на често, брат. Какво ще ти кажа? Четвъртия пред, третия пред мен. Това го направих първи път този път. Ай, монстъра, не знам брат кой е по-добър, обаче ти нещо ми... Изоставаш, 8-ми. Добре, тука кеглите са бутнати. Чи как? Ари количке, давай, не издавай багажа! Набирай не! Леле, тя кола не ще да върви. Оу, yeah. Оле, пак ли тук стигнах? Леле, мале. Аз съм пак тука на края, дето е. При лоурайда. Да. Але, ето. Уху! Поста, ох! Пуса ми се first person-а. Фак! Дай, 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 обръщай, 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 обръщай! Ох, това е най-гадното тука. Добре бе, той е тунел, какво е пълен бе? То колата едва върви тука. Ами, скифтенца! Не знам, аз имам огромна преднина. Ти на кое си на първо? Еми, първи. As always. Не, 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 не! Ох, не ох, се... Добре, добре, ей... Пишеш, че съм трети пък, дали така? Да, трети съм. Леле, мале, трети? Да. Вау. Ей, но... А, взе го, добре, чайте да се респауна. Аре да респаунвай се! Ох, къде ме пуса, бе? Добре, аз съм точно на последното. Даже, взем тоя чекпоинт. Аз съм на лоурайд отново. Не, колата ми полетя! Колата ми полетя в тунела. Браво. Е, това... Ти карах... е, е. Това е единствения лоурайд, който правя на търт пърсън. Вече съм пети. Добре, аз тук си карах настрани. Добре, бе, защо така ми... Ай, забих се! Ужас! Але аз май съм втори. Не знам. Е, това ще е много гамо, ако завърша втори. Не, не, как, добре. Как съм го направил преди, бе? Как? О, ес, о, ес, о, ес, бичес, о, ес, бичес. Толкова съм близо. Не, пак не ще се затвори, съзаме! Отвори се за мен! Отвори се за мен! Добре, ето така съм го направил, но преди не знам защо не стана. Оооо, yeah! Четвърти съм. Горе-долу. Ти нещо... Аз... Ти нещо направил... FINISH HIM, BITCHES!